Без да ви показвам, знаете ли какво може, на какво ще правим ревю, на какво купче? Пишете долу в коментарите. Ще изчакам 1, 2, 3, 4, 5. Mirror Cube! И то от Cube серия. И което Cube серия отпадна. Ето това нещо. Да. Тук и... Стига си пада, бе, гъс. Тук имам нещо ножица, ако трябва да го отварям и да... Абонирайте се, лайкнете това видео, споделете го с приятели, може и да пишете някакъв коментар. И да, това е... Той е купил го от един магазин, не знам колко ще е добър, но ми изглежда много стилно и все едно като е надраскане, много стилно и яко. Сред 650 и тук има цялата серия от други купчета. А това е Slap Cube или нещо подобно. Да, това е самата кутия. Тук пише 3 по 3, че за хора, които са над 7, над 6 години имат колекция. Окей. Brains Challenge. Окей, сега да видим колко е яко. Аз съм гледал подобен как човек го реди. И да, нека видим сега как да го отворим. Естествено, Made in China, брато. Така, и сега как се отваря това? Знаеш ли, брат, просто ще му щупа. Ето. Дед пише 3 по 3. Стандарт структур. Окей, това сигурно на... Ох, това бодеве, мамка му. А тук има да си го запавим като... И ето го самият куп. Ако мога го изваря. И да, ето го самият куп. What the fuck, той е много лего, брат. Тото е не... Колко грама е това? Колко грама е това? What, тото е 5 грама, брат. Тото е по-тежко от това. Окей, тук ще оставим това. И нека проми как се върти. Ужасно. Окей. Нали е китайски? Какво е това? А, окей, то тук се щупи 5 неща. Тото и не е проблем, знаеш ли. Разбирам защо е толкова леко. То дори е по-леко от нормално 3 по 3. Вижте каква е разликата. Окей, нека го разбъркаме и да видим как ще се реди това нещо. Не, брат, няма да го разбъркам. Стойният рекорд на това ми е ръквипче 9 секунди и нещо. И не очаквам да е чат толкова голям буклук. Окей, не препоръчвам да си го купувате. И както може да видите, то не е във формата на купче въобще. Този фингър трик май работи и тук. Да, този фингър трик работи и тук. Малко запира. Не малко, то много запира. Да. Много Brains Challenge, брат, разбирам. То направото и не мога да се върти. В Без паника има по-хубав. Който аз ще си взема. И ще имам два мера.
Respira. Няма откъде да ви покажа, но там има в един магазин, където е в Плевен. Има един хубав в една е в мола. Един мол до автогарата. Има един магазин, където имаше един Mirror Cube, но аз иска, не знам защо си мисля да си взема 5 по 5, като се разбирам вече, че е много труден. И да... Разбирам защо купчетата, които са повече пари, са много по-бързи. Това си да искам, не мога купя. Да, да го върна. Окей, не мисля, че много ще го ползвам, защото е пълен траш. Естествено, нали, всичко китайско не е хубаво. Ама то се усещаше, че е много леко, а защо? И се опрецакам гейм. Еми да, какво да казват за това купче? Няма го редя, защото не ще ми отнеме много време. Просто не мога да се върти и ще сбъркам нещо. Има много по-добри Mirror Cube от този. И то много. Тук като се вижда то, като е бляк, то ще се види. Това ме върхността. Еми, не е проблем, яка е за колекцията, което е първият интересен куб, който е също много, поне стилен и интересен, но за редене не е толкова хубав. Да, сори. Само искам да променим фингър. О, what the fuck? А, не. Няма да стане. Не. Може да чуете колко е гадено въртенето. Тото и ви може да видите, че тук пластмасата му е по-хубава и затова се чува по-хубаво. Ето, фингъртрик се опитва да го покажа. Явно не успя. То дори това е с стикери. Еми, окей, какво такова? Поне е як за колекцията. И да. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате с камбанка и да оставите по един лайк. От мен, чао, оп, само да видя нещо. Става, разбира се, това фингърчик. Най-странно се върти, ето е ред. Добре, довиждане.